И хора, сега ще играем на пожелание ваша игра. Ще играем на Brawl Stars. Да видите моя акаунт в Brawl Stars. Понеже го Данчо. Играхме грани и се провалихме. Много трудно се. Предпочитам да не изтряска играта, да е по-лесно. Играем просто на Brawl Stars. Ето, сега ще ви кажа. Това ми е любимия броер. Аз казвам Тайгър. И да. Ще играем бос файт с пожелание на Данчо герой. И кой да играе? Ти или аз да играем? Да, може да картия. Играем. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ти виж? Да, ще играем. Айде. Не съм много добър на Brawl Stars. Как да не си добър? Ти с 23 000 купи? Ти с това ти любимата игра на Brawl Stars. Не ми е любима. Данчо не лъжи, много добре те познавам. Айде, кажи. Казвам ми да ви чуя живот, бе. Любим броер, не лъжи. Който писа някой, аз не помня. Ползвай хайпер чак. Ще играем за пробо. Ага. Идве! Ти или аз? Не знам. Както и да е. И това беше от нас, хора. Чао, чао!